Хайде, Жори, ти засуй. Маймуни. Маймуните, какво правят маймуните? Каква жираф? Жори, покажи мишката. И това да се гледа. Жоро, мишката покажи. Ето тук отдолу. Слезни долу. Слезни долу, да покажеш мишката. Покажи мишката тук долу, айде. Добре, добре, идеално, напред-назад. Айде. Стига. Назад, ти не те виждам. Не те виждам! Падаме!